се опитам да запиша малко по-забавно видео. Ще изляза от зоната си на комфорт и да, ще видим как ще ми се отрази това. Днес видях в магазина ето тези бомбончета Lucky Fish на Амос и реших да ги взема, тъй като някъде ги бях гледала в видео, на което ги тестваха на живо. Така че и аз като една емблематична зодия Риби с управителя ми на асцендента в зодия Риби и слънцето ми в Риби, реших, че е много тематично и забавно да изпробвам тези бомбони с вас заедно сега. Кратка лекция за архетипната символика на златната рибка. Всъщност е малко противоположен символ, малко оксиморонен, който съдържа в себе си най-водното, рибата, символа на водата, дълбокото, рефлективното, женското начало, луната, това, което отразява, и златото, символа на най-огненото, слънчевото, мъжкото. Така че доста интересен символ е символа на златната рибка. Напоследък също се бях замисляла и как в българската традиция имаме изключително много символи, като един от тях е точно посрещането на гостите с питка с мед и масло. И си казах, чакай малко, меда е най-огненото и най-мъжкото, а маслото е най-майчинското, женското и водното. Тоест да ти върви по мед и масло. Да ти върви заедно, да си със силата на мъжкото и женското начало слети в едно. Доста химичен аромат. И ето е нашата златна рибка. Няма толкова сок вътре, колкото очаквах. Пише праскова и манго, но е приятна на вкус. Доста сладка, но да, забавна.